Това е темата за използване на данни от различни източници, която е част от цикъла лекции «Данните в историята на неправителствените организации», който от своя страна е част от проект «Данните като инструмент за успешни застъпнически кампании». Преди да започнем с конкретните правила за използване на данни от различни източници, трябва да кажем, че много често данните, които са ни нужни, не са само от един доставчик на публични данни, а дори в ситуациите, в които данните са от един и същи доставчик, може те да са в отделни файлове. Затова, преди да се визуализират и анализират тези данни, те трябва да се съберат в общ файл. Самото събиране на данните в един общ файл е чисто техническа операция. Тя се изпълнява с командите copy и paste или на български копира и постави. Но преди да се премине към копиране и поставяне, трябва да сме сигурни, че данните, които събираме от различни източници, трябва да са сравними. И когато проверяваме дали едни данни са сравними, има няколко различни сравнимости, за които трябва да държим сметка. Първата сравнимост, това е сравнимост по време. При статични данни възниква проблем, когато част от данните се отнасят за някакъв период от време, а друга част от данните са към даден момент от времето. Това обикновено се случва, тъй като когато се изследват единици, статистически единици, които са физически обекти, те се броят към даден момент. Те се изследват към даден момент. А когато се изследват събития, събитията се регистрират за определен период от време. И когато ние искаме да комбинираме данни за физически единици с данни за събития, това означава, че те няма как да са сравними по време. Затова популярното решение, това, което се използва най-често, е, че ако искаме да направим сравними данни за събития и за физически единици, трябва да вземем данни за двата момента, които са в началото и края на периода. И тогава да усредним тези стойности. И по този начин получаваме стойност, която е средна за периода и тя е сравнима с периодните данни. Такова популярно изчисление се прави на средногодишното население, тъй като населението винаги се брои към края на годината, към 31 декември на всяка календарна година. Ако вземем два последователни 31 декември, примерно на 2000-та и на 2021 година, и изчислим средна аритметична, то ще получим средногодишното население за цялата 2021 година. И това средногодишно население ще е сравнимо с другите данни, които са за година. Например, раждане, умиране, емиграция, емиграция и така нататък. Когато става въпрос за динамични данни, сравнимост по време означава, че данните трябва да се отнасят за периоди с една и съща дължина. Ако периодите, които изследваме, са с различна дължина, тогава и данните не са сравними по време. И това е най-характерно, когато се работи с данни по месеци. Ако, например, вземем броя на ражданията през месец март и броя на ражданията през месец април, тези два броя няма да са сравними помежду си, тъй като март има 31 дни, а април има 30 дни. Така че е нормално при равни други условия в месец март да има повече раждания, защото е по-дълъг месец. И тук обикновено, за да се постигне сравнимост, данните се разделят на дължината на периода. Тоест, ако разделим броя на ражданията през март на 31, ние ще получим среднодневно през март колко са ражданията,
Ако разделим броя на ражданията през април на 30, ще получим отново среднодневно през април колко са ражданията и по този начин вече данните ще са сравними. Втората сравнимост, това е сравнимост по място или сравнимост по територия. Тя се отнася основно до динамични данни и означава, че когато използваме данни за различни периоди или моменти от времето, тези данни задължително трябва да се отнасят за една и съща територия. Тук има много примери, но национално ниво, може би най-характерният пример е в това, че през годините различни общини се разделят и се обособяват нови общини. От една стара община се обособяват две нови, което означава, че данните преди и след разделянето не са сравними, тъй като преди разделянето се отнасят за територията на цялата стара община, а след разделянето вече се отнасят по-отделно за двете нови общини. И тогава какво трябва да направим? Тогава трябва да поставим началото на динамичните данни не по-рано от съответната териториална промяна. Защото ако началото ни е преди промяната, съответно част от моментите или периодите няма да са сравними по територия с следващите дни. Третата сравнимост, това е сравнимост по методология. Тук при статични данни това е особено важно, когато данните са от различни доставчици. И когато данните са от различни доставчици, е възможно те да използват различна методология за получаване на данните. А много често в началото корена на проблема е в това, че се използват и различни дефиниции на съответните признаци. Съответно, различните дефиниции на признаците водят до различна методология за събиране на данните. Един много характерен пример в това отношение, това е разликата в броя на безработните, която се получава между Агенцията по заетостта и Националния статистически институт. А тази разлика идва от там, че се използва различна дефиниция за безработно лице. Агенцията по заетостта използва като дефиниция лица, които са регистрирани в бюрата по труда и само тях отчита за безработни. А дефиницията, която Националния статистически институт използва за безработно лице, това е, че безработни са лицата, които през последната седмица не са имали работа и активно са търсили работа. Така че от различната дефиниция проистича различен начин на изследване, различен начин на броене на безработните лица, а оттам и съответно данните, които двете институции дават, няма да са сравними по методология. За съжаление, когато говорим за това, че данните не са сравними по методология, няма полезен ход, няма работещо решение, а единствено трябва да си даваме сметка за това, че те не са сравними и много да се внимава, когато се ползват данни от различни източници. Когато говорим за сравнимост по методология в динамика, това най-вече е свързано с това, че методологията не е нещо, което е застинало и не се променя. Напротив, много често методологиите се усъвършенстват, променят се, така че всяка промяна на методологията прави данните преди и след промяната несравними. И тогава, когато работим с динамични данни, ние просто трябва да знаем кога е имало промяна в методологията и началото на тези динамични данни да бъде не по-рано от промяната на методологията. Един много характерен пример за България, това е, че брутен вътрешен продукт се изчислява от 1995 година. Така че, ако искаме да работим с данни за брутен вътрешен продукт, началото не може да бъде по-рано от 1995 година.
Следващата сравнимост, това е сравнимостта по цени. Сравнимостта по цени се отнася само за такива признаци, само за такива индикатори, които са изразени в парично изражение. Когато обаче те са в парично изражение, това означава, че съответните цени влияят и когато има покачване на цените, когато има инфлация, инфлацията влияе върху стойностите на тези признаци. Затова, за да може да се отстрани влиянието на инфлацията, трябва да се преизчислят тези показатели, тези индикатори, да се изчислят по цени, които са фиксирани цени от конкретна година. И обикновено това става, като се използват индексите на цените, които публикува Националния статистически институт. Националния статистически институт публикува индекси на цените при база 1995 година. И тогава, ако ние, например, вземем стойността на някакъв индикатор в парично изражение от 2000-та година и разделим тази стойност на индекса на цените през 2000-та година спрямо базата 95-та година, ние ще получим стойностите в сравними цени. Цени, които са към една точно определена година, в случая 95-та година. И последната сравнимост е свързана с обема на съвкупностите. Тя се появява само тогава, когато съответните признаци са в абсолютен брой. Ако признаците са в процент или като средна величина, тогава обема на съвкупностите няма значение, но когато работим с абсолютен брой, тогава обема на съвкупностите е много важен. Например, ако вземем броя на ражданията в област Видин и в област София град, ясно е, че няма как да са сравними, защото в област Видин живеят много по-малко хора, отколкото в област София град. И затова обикновено тези признаци, които са в абсолютен брой, се разделят на обема на съвкупността, след което може да се умножат по 100, по 1000, по 10 000, по 100 000. В случая с примера с раждаемостта се умножава по 1000 и се изчислява колко е броя на родените на 1000 човека от население, съответно в област Видин, в област София град, и по този начин вече тези стойности стават сравними. Същото важи и за динамичните данни. Ако отново вземем примера с ражданията, ражданията сега са много по-малко от ражданията през 90-те години на миналия век, но и населението сега е по-малко от населението през 90-те години на миналия век. Така че, за да има сравнимост, трябва да изчислим на глава от населението или на 1000 човека от населението или на 100 000 човека от населението и така нататък. И по този начин вече данните ще станат сравними. Това беше темата за използване на данни от различни източници. Благодаря за вниманието.